Здравейте! В този клип искам да ви покажа моите 6 стъпки, които правя след като съм карал. И направо мога да започна с първата – измивам мотора. Всеки път го правя, защото след това кълта засъхва, става много трудно за мен и е просто и отвратително за поддържане, ремонт и каквото и да е. Така че това е стъпка номер 1. Стъпка 2 – спирам си винаги бензина. А третата стъпка – винаги си разкачам плюсът на акумулатора. Така съм сигурен, че дори да имам някаква отечка или нещо подобно, ще му запазя живота. Стъпка 4. Винаги смазвам веригата. Стъпка 5. Обезвъздушавам двата кола на предницата. И последната 6-та стъпка, която правя е отварям капака, за да проверя филтъра дали е за пране. И проверявам за някакви части, които имат нужда от смяна или нещо подобно, за да мога да поръчам и да не пропусна все пак каране, да успея всичко в рамките на седмицата да го поправя. Това беше от мен, успех на всички и безаварийно каране!